Във второто издание на състезанието като шеф-готвачите участие взеха 7 деца от различни русенски училища. Те се състезаваха в екип с ученик от професионална гимназия по туризъм Иван Павлов. Приготвените от децата сладкарски изделия бяха оценявани от шеф-готвачите Петър Атанасов, Светломир Петров и Милка Драголова. Имам впечатление, нали, от предходната година и от тая. Нивото леко се покачва, което е добър знак. Сред кулинарните изкушения, които участниците приготвиха, бяха тирамису в чаша, шоколадово суфле, мъфини, карамелен сладкиш с бишкоти, чийскейк в чаша и пандишпаново руло. За мен всички бяха фаворити. Тук няма губещи. Това е състезание с така цел да научава децата, да ги учи, да ги кара напред да вървят. Това е, всички са победители за мен. В тази годишното издание първо място спечели шестокласничката Калина Балканска от основно училище Любен Каравелов. Тя приготви карамелен сладкиш с бишкоти в екип с Мариан Иванов от професионалната гимназия по туризъм. Тази годишното състезание протече както и миналото, децата се забавляваха. Затова всички деца, родители и ние сме много доволни. Всички участници бяха наградени с грамоти и купи, както и книга с рецепти за ястия от русенския регион. Специално към малките участници в състезанието като шеф-готвачите, шеф Петров отправи пожелание. Нека да се развиват, да показват все по-хубави неща за напред и за бъдеще и да прославят нашия град.